Нека поговорим за списъка с активи, които следите в безплатното мобилно приложение на TradingView за Android или iOS и как да го управлявате. Така че това, което виждате в това видео, този списък е подбран и персонализиран от мен изцяло за моите нужди. Вие може да си го направите спрямо вашите неща, в които инвестирате и това, което искате да видите в световен мащаб като информация. Вие можете да създадете такъв списък, независимо дали сте на плажа или на работа, за да може да следите всичко в реално време. Така аз получавам данни и информация за своите активи. В момента крипто виждате, може да бъде Форекс или акции. Никакво значение няма от това. Всеки може да инвестира в различни неща. Така, имаме отгоре това плюсче Atlas, което ни казва, че това е за платената версия. Затова имаме вариант от този плюс да търсиме символа или тук отдолу Add символ. Виждате два варианта. Ето, аз ще ви покажа. От тук примерно искам специално тази крипто двойка. Виждаме Solana и я добавям. Връщам се отново и ето я в нашия списък. Solana 99.79 в момента. Пазара е кърваво червен, всички криптовалути са паднали. Това няма никакво значение за целите на това видео. Аз искам да ви покажа как да създадете своя списък и да го следите и това, което ви интересува. Сега ще ви покажа как може да движите различните двойки по списъци. Ето, примерно задържам тук с пръста и може да отиде в топ или просто да бъде преместено, виждате, най-отдолу. Така, искам да ви покажа пък топ списъка ми, как го предвижвам. Ето какво се случва. Преместване на топа. Ето отново топ. Супер лесно е. Като задържа на определената криптовалута, валутна двойка, имаме и това меню, в което можем да създадем секция. Виждаме, както аз съм създал тази секция крипто. Това показвам в моето безплатно крипто обучение за TradingView. Просто се свържете с мен и ще го получите безплатно в моя YouTube канал. Така, ето тук можем да отворим чарта за двойката. Виждаме колко е лесно. Съдържаме отново бутона. Ето го и символа на двойката. И тук надолу, като скролнем, получаваме данни за тази двойка, новини и така нататък. Тук можем да изберем за 5 дни, за месец, нека да бъде за ден. След като влизам на крипто двойката, тук виждате, мога да сменя така свещите или просто линия. Тук отново съм на чарта, колко е лесно. Така, тук имаме тези три линии, които виждаме, нашият ред лист
и Watchlist, нашите два списъци. Ето Watchlist, искаме Readlist и Watch, изчезвам и отново тук можем да бъдем така и така. Колко е лесно. Тук на списъците можем просто да ги изтриеме или редактираме. Watchlist, ето тук мога да го направя Pro CryptoG. И вече имам Pro CryptoG. Това е списък с 4 топ, които следя, и тук съм отново на ред списъка. Тук от плюса виждате, обаче не давам този плюс да добавям списъци. Затова, ако нямате платената версия, просто тук и Add Section, добавяте нова секция. Елементарно. Сега ще ви покажа как се правят сигналите. Т.е. Pro CryptoG, тук идваме. Така, тук има една камбанка. Тук можем да създадем. Ето така. След като движиме цената, тук можем да я направим по-финно. Така, и тук това тикче вече ни задава тази аларма индикатор. Така, виждате, аз създадох абсолютно безплатно 4 камбанки на различни диапазони и те ще ме известяват. Не е нужно да гледам 24/7 тази двойка от TradingView, работи специално единствено за мен. Тук, след като съм влязъл в своя акаунт от браузера, мога да копирам своя линк и да го споделя в социалните мрежи и да се присъедините към мен. Ще го оставя и в информация под видеото. Виждате колко е лесно. Тук виждаме нашето меню, settings, темата можем да сменим. Аз предпочитам Dark. Тук от меню Watchlist имате различни опции, да скриете логата или да се виждат. Show Symbol Screen, нека си седат така по подразбиране. Аз искам да виждам логата, да виждам ето това. Колко е лесно и готино. Така, тук виждаме тази звездичка, тук са новини, всички или за свързани с самия списък, също много интересно. Тук интересна опция, ето, просто лесно може да ги преместите, ето. Колко е котино. И просто тикчето. Гледахте, всички тези функции са абсолютно безплатни в
самото мобилно приложение, така че се възползвайте и се абонирайте за моя YouTube канал. Натиснете, ако ви е харесало, споделяйте социалните мрежи и коментирайте. Аз бях Ванко Джи, благодаря за вниманието и се надявам този видео урок да ви е бил ценен и полезен за всички вас от мен като професионален криптотрейдър.